Ела да ми кажеш сега. Ей това нещо тук. Кой го е направил? Коя мишка е рисувала тук? Аз. Ти? Да. Защо рисува тук? Криво. Защото е криво. Да. Хубаво. Я ела, погледни тук нагоре. Погледни тук нагоре. Там аз съм. Ти ли си нарисувал? Да. Какво си нарисувал тук? Но масто. Едно място си нарисувал. Да. Това вълк ли? Не. А какво си нарисувал? Аз. Себе си? Да. Максим? Да, се. Ти нарисува Максим там. Да. Защо го нарисува там? Тато е Играем. Защото искаше да си играеш. Да. Ти знаеш ли къде се рисува? Къде рисуваме? Там. На листче? Не, листче тук. Тук и на тези карти рисуваме. Може и на тези карти да рисуваме. На стената рисуваме ли? Да. Не. Да. Не може да се рисува на стената. Може. Не е вярно. Не може. Виж тук. Сега като си е направил тая беля, какво ще правим? Какво ще правим като си направил тая беля? Като си нарисувал стената така? Не е добре това, нали? Додо тук и... Да дойдат вълците и да те изядат, за дет си нарисувал стената, така ли? Не, тези играи. Да дойдат да играят и да пребладисат, между другото. Да. Чудесна идея. Да, тези идея. Чудесна идея. А ти какво? Аз имам работа тук. Имаш работа тук. Да. Обаче да ти кажа, че в твоята работа не влиза да рисуваш по дърво, по леглото и по стената. Чуваш ли ме? Ето това. Това е забранено. Знаеш ли какво значи забранено? Забранено означава не може да го правиме това. Не може. Не може да се рисува по стената, защото мама ще се кара. Искаш ли мама да ти се кара? Не. Не, значи няма да рисуваме повече по стената, нали? Ето мачка. Да, ще ти я дам. Разбрали ме за стената? Да. Не се рисува по стената повече. Да. Само с мама и тати може, сам не. Нали? Не. Да. Ще кажем ли sorry? Sorry. Да, извинявай. Дреме ти на шапката. Нищо, говоря си. Какво? Викам, че ти дреме на шапката, нали? Дреме ли на шапката? Да. Дреме ти на шапката, че е надраскано. Дреме ти на шапката, че е надраскано. Не. Не, сериозно се ангажирам с този проблем. Да. А по темата? Къде я рисуваме? Разбрали къде рисуваме? На листа. На листа, точно така.